Време. Време е да го направя. След 52 видеа, колкото и да не ми се иска, време е да го направя. Въпреки цялото ми старание, всичките хвърлени усилия, решението е просто неизбежно. Взех го и вече нищо не може да го промени. Сигурно вече се досещате какво е то. Да, точно така. Правя нов YouTube канал! Let's go! Не спирам с YouTube, а точно обратното. Почвам да правя двойно повече контент. Общо взето, в този канал няма да има промяна. Продължава да си бъде гейминг. Единственото нещо, което ще бъде променено, това е името. А то става на NixDeus Gaming. Да, тук ще имат само гейминг. Но новият канал обаче, той ще се фокусира върху мен като личност. Там ще изразявам себе си, вижданията ми за света и общо взето всичко, което мисля, че ще ви даде стойност на вас. Дали ще са влогове, скетчове, образователни видеа или просто неща, които смятам, че са важни, новият ми канал ще е мястото за това. Той се казва NixDeus и първото видео вече е качено. Взех това решение, понеже винаги съм обичал да снимам, да изразявам себе си. Винаги съм обичал да правя качествени неща и да предизвиквам емоция у хората, у вас. Мисля, че вече намерих начина да го правя, а именно YouTube. И понеже тръгна с гейминг тематика, а напоследък искам да правя видеа, които нямат нищо общо с гейминга, затова просто реших да си направя нов канал, в който да почна на чисто. Така хората, които искат да гледат гейминг, ще могат да продължават да го правят в този канал, NixDeus Gaming. А хората, които искат да гледат малко по-разнообразно съдържание от мен, ще могат да го правят в новият канал, пак повтарям, NixDeus. А тези от вас, които искат да гледат всичко, могат да го направят и в двата канала. Това беше важната новина, която исках да ви кажа. Надявам се да ме подкрепите в това мое решение. Също така, ако имате критика, съвет или каквото ви е на ум, ще ви помоля да го оставите долу в коментарите. Така ще разбера дали съм на прав път. Ако искате да ме подкрепите, ще се радвам много да се абонирате за новия ми канал. Както казах, първото видео вече е качено. Също така може да коментирате отдолу дали ви е харесало. Наистина искам да благодаря от все сърце на вас, защото без вас нямаше да правя това, което обичам. От тук нататък се надявам да ви радвам с още повече контент. А сега, газ към новото видео в главния канал и ще се видим скоро. Бай! От тук нататък ще се радвам да ви... Газ към новото видео в главния канал. Там ще изразявам себе си, виждания...